Здравейте отново, аз съм CrayFirePie и добре дошли отново в поредицата Battle of Eternal. Сега трябва да влачим ето този, докато всички явно настрелят. Тези не знам... О, добре, значи можем да кликнем. Та... О, здрави! Обзето въобще не искам да се бия с никой, особено докато... един момент. Тук стана малко сложно. Не съм сигурен откъде трябва да мина. Както казах, не искам да се бия с немците. Точно в момента, понеже ще трябва хем да го нося, хем да стрелям. Добре, о! Добре, бе, сега за кома стреляш, като не ме виждаш? Добре, значи обществото не трябва да позволяваме на светлините да ни виждат. О, не, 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 бро, скри се. Хубаво де, разбрахме. Не, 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 още малко, още малко, още малко. Добре, вече се скрихме. Много чудно, защо ще не помислят за нем след като мъкна почти умрял човек и се придвижвам към светлината. Вере, тук трябва да се чуя сега откъде как да мина. Добре де, ползвам сенките. Проблемът е, че не ги знам къде са. О, добре, ето. Ето тук. Добре, хайде. Добре, тръгвай, тръгвай, тръгвай! О, можем да сме да бягаме по-бързо. Това тук не го знаех. Айде, мой човек. Още малко остана. Кого заблуждаваме? 100% съм сигурен, че той ще умре. Не е нужно да ми го повтаряш всеки 5 секунди. Ай, добре, разбрахме да настрелят. Така, добре, къде е следващия прокоп? Мисля, че сванах, само се надявам. Светлината да не дойде сега изведнъж върху нас. Е, пак ли няма батерия? Е, този джойстик направо. Трябва да го сменям. Разбрах. Добре де, си се радвал. Добър ден, мои хора. Мерси много, че не стреляхте. Сега остана този битак да умря и само да го носех. Wilson said I was a no good, lying son of a bitch. I brought him home because I think he's probably right. And I hate that fact more than I can tell you. This guy's a bloody hero. No, he's nothing of the sort. He's a cheat, a thief, and a liar. And he'll answer for his crimes.
off to the farm, are you? Eh, c'est pas que je viens, je fais que. It might do you some good. Wilson, with me, I need a gunner. Over here, I'll do it. Bracken, let me help. You don't deserve to fly. Wilson, if I'm gonna die, I'm gonna die up there. Явно по себе. Let's do this. Добре, да започваме. Бързо на самолета. Абе, честно казано, предния път въобще не ме прикри. Ами стреляй по него, е! Честно казано, тази история въобще не ми харесва, защото трябва и така да се мъча да оцеля някакви си самолети, което изобщо не ми допада. Тъй като предпочитам да съм с танка, беше малко по-интересно. Нали, не го приемайте лично. Историята си е доста интересна, просто ми е супер трудно да летя. Аре! И да стрелям в същото време. Защото долу горе мога да летя, но когато трябва и да летя и да стрелям, там вече става... Ой! Чакай! То за малко да ми се измъкне. И от всичко нагоре има и облаци. Какво? Един само съм? Много ми чудно, ние в началото почнахме поне 5-6 самолета. Защо другите изобщо нищо не правят? Толкова могаха поне един самолет да свалят. Добре, явно сега трябва и бомбардировачите да свалим. Вижте колко много са нашите. А в крайна сметка само аз ги разрушавам. Това ми е много чудно в тези игри, защото тогава изобщо... Ето, вижте го сега този, вижте го. Ще виждам, че правят труда да правят допълнително кораби. След като само аз стрелям, ми е много чудно. И... Този отзаря нещо се прави, че стреля, ама имам чувство, че стреля само по вятъра. И единственото моралата ма е само да ми вика в хото. Кой е зад мен, кой е пред мен. Този изчезна. Няма да те оставя. Супер. Така, дай да се вземем с бомбардировачите, че... Тук стана сложно. Хубавите очите са супер, някакви супер бавни. Мога просто е така за тях да си ги стрелкам.
Bro, sad to što dosta. Kojeno sad što pravim koraban sa predsjednje? Ne znam zašto se vikam koraba. Dobar den. Добре, не е хубаво да се удръм в него. Арде, мини пред мене. Точно така. Добре, в момента явно абсолютно нищо не му прави. Така... В един момент, че направо се изгубих къде съм. В момента дори не знам кое е горе, кое е долу. Така и последния. Само един момент. Добре. Добре, явно това е последния. Супер. Всяко трябва да слушам цял цепелин ли? Мале, направо. Чи два. Сякаш по-добре да използвам ракетите. Така, сега трябва да обърна рязко. Хайде. Ред е много бавно. Много бавно ще ги взривим. Трудно толкова ли е трудно да се разруши един цепелин? Или просто играта ни кара да си мислим така? Така, още един удар с ракета и първият цепелин ще е унищожен. Сериозно ли? Добре, явно ще ни трябват малко повече. Абе, мълчи, че... какво стана? Сериозно ли? Ами много чудно, то оставам горе, не замръзда ли? Надявам се да можеш да се биеш, защото явно сега ще трябва да стреляме. Поне имаме ли оръжие? За кого се ми пазите гърба, аз към пред мен да пазите, бе. И дори нямам оръжие. Защо? Кво има? Не се притесняй, щом Blackburn се е заел. Между другото името е копирано от Battlefield 3. За което... не съм много очарован. Надолу горе героя ми харесва. Та.
Трябва се без оръжие да успее да направи нещо. Ехе, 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 само един момент. Купо дяволите, що стана? Значи аз стрелях сумати и ракети върху тях. И ми отне сумати и време да стигне на супер малко там живот ли кара, да го кажа. А сега просто един най-обикновен самолет се вряза в него и балона пушто са. С това отгоре, нали, се разкъса и общо с малко съм балона шпани. Да, общо да фак. Направо я се замича. Супер. А! Още дето сме имали оръжие. Този жив ли е? О, добре, тама се чуих от къде трябва мина. Тя си викал, бе. Спокойно не се притесняй. Оп! Искам си оръжие. Ой! Някой друг има ли за който да се притеснявам? Не ми скочи са някой в гръб. Здравей! А, иска да го заколя. О, я сега ще стрелям с картечница. А, така. Ай. В момента не мога да разбера. Кои подяли са нашите и кои са от противниковите. Добре, трябва да чакам да презареди. Добре, значи обжето не е трябва да целя самолетите. Ами трябва да чакам малко да изтини оръжието. Добре, хайде пак. Готово. Нали? Мисля, че да. О, шит! То споко де се зе? Добре, я не трябва да стрелям по него. Супер. Има, я умрехме. Добре, все още не сме, но явно след малко ще умрем. Какво се разумеш, ще скочите? Ехе, парашут имаме ли? О, или просто се приземива в дата, но макар че от такъв скок, не вярвам, че ще оцелеят, ако скочите в дата. Добре, оцеляха. Как те? A selfish man who risked his own life to save another, and in doing so found he was saved himself. Things get mixed up in wartime, though, and you'll probably hear other versions. A rogue pilot who stole a plane, who killed his buddy, then lied, cheated, and murdered his way across half the Western Front, only to escape court-martial in the chaos of an air raid. But don't listen to any of that.
What you heard from me is the truth. I wouldn't tell you if it wasn't. Would I? Но ми хареса как свърши. Но обзето това беше всичко за сега. Надявам се да ви харесало. Надявам се следващия път, на следващата история, така да го кажа, да не се налага да бъдем в някоя машина, а просто да сме на бойното поле и да стреляме. Но обзето това беше всичко за сега. Надявам се да ви харесало. Ако така, се абонирайте и харесате клипа. И ще се видим в следващия епизод. Чао!